Здравейте на всички фенови, планинари, моторджии, балканджии, какви ли не. Днес на 16 юни 2012 година една малка групичка тръгнахме от Енина и дойдохме в Родопите. Намираме се в местността Средните ливади. Главни действащи лица Жоро Йорданов. Жоро, на вас говоря. Погледни насам. Така. Дитка дет ми държи мотора да не падне, защото тя друго не може да прави. И моя син Румен. От тук трябва да отидем в местността Чудните мостове. Жоро наводи по един GPS. Дано на заведение го е GPS, защото се караме по разни пътечки. Караме по компас. По компас ще караме. Тракът ми го е качил Пачароза. Пачароза, щом ти го е качил, може да едем в Гърция. Ето е табелата, защитена местност, всичко и на Гармяно, на Обито. Продължаваме нататък. Бай, Георгия, ще на закараш ли? Право там сме. Добре, живи и здрави.